Те така и само го напипаш за дисплея. Те така и само държиш. Да, бензина не знам. Пусти му парното. Цури, това не е на градуси, не се плаши. Това друго не е градуси. На 100 е нормално. Не, нема 100. Къде бе? Цури, ще му фанеш енерция да имаш. Ти спреш оттам и тръгнеш ще одно. Айде, дай. Дай. Айде, стига, че не знам колко бензин има. Стига толкова, стига му толкова. Е така, екстра. Ама дай сега трябва да минем през селото да го видим. Ние трябва да идем да го измием. Ама дай да прекараме през селото. Сега ти ми кажи ние как се качим в селото. По нас страна. Дидо, на ти телефона забри го. Аз се кача от тук, Дидо. Че оттам ще се накарам. Леко, да не си опреш панталоните.